сред хора, аз съм Big Name Hero и днес ще постигам малко CS GO Competitive. Игра с 4 премейт. Ето с тук. Тия те са джойнали в момента, без ето. Тия бота е. Абе, стига, бе, ти какво правиш? Ще ти пика на мустаците, бе. Де стига? Hello, курва. Къде отиваме? При сестра ти. Аре, аре, сета. Ще ти направя, няма да се притесняваш. Аре, отиваме, а. Добре, що да си каза? Отиваме, а, ръжкаме го. Нали знаете? Аз няма съм първи, да знаете. Никой иска първи. Затова аз ще ходя, защото се умра от някой на мит. Аз ще ти бях глава преди това. Добре, що да си каза? Ама то са... Ти казах, че аз съм първи и миях. Значи трябва да даваме на жълти инфо малко. Ох. Но това му ще ти игра. Опа, панах един. Аре, мръдни се, не ме боквай, бе! Този буклука ме блока, ми, какво стане, изява го. И ще му пръсна коста се малко. И ако ме блокнеш, пак ще ти пръсна кенеф. В главата. Един или двама бие. Смука хярда. Ими смуквай го, ма два, мисля, че са двама бие или един. Ато са четирима май. Има пред теб песенци тук. Ма ние гляме ли? А, не бе. Ма бе. Адаш? Два си ти. Дайте да. Холи си този смок. Един въл отзад. Семка. Падна. А кой искам песимис? Арена лоу е. Оп, отзад е. Един е на лонга. Залаги. А що си мислиш, че ще дойде шорт? Ще пази. А не, по-тъп от колко си мисли. Някой емко те иска ли? Аз. Мисля, че те. И аз си я искам, ар да си я разделим на 4. Добре, може. Riot, League of Riot. Той е for Kalak. Аре, мятай де!
Мит не виждам никой. Също ще има един. На малко съм. Къде е последния? А, сори. Ава къде? Не. Дойде и да не едва ли ще направим нещо. Ако ми беше престал 4 кофи, какво правим? Репорт. Да си знае какво правим. Да, ти отиси преди малко, когато някакви африканци шивани играх уеба на експерти и два лохака човече. То направо личеше, прифарвах като лайно. И ти се получи. И на тебе. Сериозно ли? Фак. Смок се крие коопература. Шорт има един. Шорт морта, бито е чисто. Яден тунел. Да, но влага е. То трябва малко. Май беше шорт дъп. Те банят. I don't give a fuck. Drop me op, please. Няма. Drop me op. Yellow. Няма. We are gonna kick you because we are 4 premate. Drop me op. You have 30 seconds. Дрофа ли ти? Да. Ноп. Виси за кик. Уря. Заложи за шорт. Еле ми. Де бе, колкото толкова слиша, брат. Ома, гейдин би. Би, бето бе. Сейв. Сейва. Що е копеле, ми влезе отзад. Сейв. Бе, го. Не умирай, мората. Монката, пи-ви-пи, пи-ви-пи, про, са ще умреш от бомбата, бе, глупак. Аре, са умирай. Дед. Ха! Пи-ви-пи, про! Ей, дебил! Брат, аз мисля, че защото този пера ще го убием по-лесно, заради него трима умряхме. Кой? Оня... лесен ли? Еми, той като не е лесен, ти пукваш. Лонг бенк. Лонг бенк. Вау. Вау. Не, но я си че малко стара, само до селя. Бахтинака не е флаш. Хайде с малко. Набиха тунелко. Аз ще ги напива в дупето. Аре бе, слепок! Като ще падна лаптопа. Аре, ще ти падне газа след малко. Аре, поне ходи, сейфни ми лопа, бе, Бокук. АВП, сейфни ми АВП-то. Стреляй у въздуха, стреляй, продължавай.
Къде гледаш? Аре, дай би му главата, ако искаш. Давай! Цели се един час, после даже не можа да го цели. Е, бах ти рахита. Аре, ръчкай, бе! Аре, 2 АВП-та са, как да ръчнат? Аре, па ти Крис, хой му помогни. И две флашки. Крис, чо, аре, хой му помогни. Не смолкни си ти, че... Чакай, че то спорък слабата ми изненадва. Беше точил на него. Той е монк... Той е... Абе, това монката 0-1 да не... А той ми е набор сигурно. Ама... Случайно да не е никой... Майнкрафт плегър. А, то скак му лазва, бе, аре стига, бе. Един... Ядин бие! Ядин бие, ръж бие! Сука пизда курва, ръж бие! Един, бе. Еба майката, бе. Ама я видюх съм и един биби! Ко ми се забиш? Какво? Аз да го убия този ръп хит долу и този другия ме фликна в флипна в дупето. I go Deagle Master 2K17. Бум хеш. Очака да умреш първи. Ей сега направо ти правя. Ей сега бия на Крис го, аз имам AG2 и тим да ги ейсвам. На мидъл 7, хайде 5. Ще ти оцеля до пето. Няма ми първи, маята ви. Той е един шорт, един сити, един на всекъде, бате. Е, бах ти му и смерете си. Но сме вас казвам. Да, да, го чета. Здавай, здавай. И един сити. Сити! Шорт на сити! Ще е малко от тях. Сити! Той са на малко. Ама я съм на малко. Курва маш! Не умираш от после губи рунда. Къде е то? Шорта права, бле. Какво бебе, какъв ти слепли си? Как е, сигурно ще пази. А пък ако не пази, сега ще ти шлипне един от шорта. И само са. Аре, престана тай са лоубенк в дупето. О, то Диго ми хареса, да ми го трейднеш. Аре! Умре, мъртъв си. Аре, умираш са. Умираш? Аре, чао. Не. Дай на бас, умря. Аз ти казах на тебе. Аз кога ти казах на тебе? Че слушаш батко. Чото му е сладко, сладко. И на батко, и на батко му е сладко, сладко. Направо ги убивам. Слушали новата на Андреева? Не. Да, да, бях. Слушай. Е, сега ще изслушам пред всичките хора, които ме гледат в YouTube. Ай, БТЛ снимам, кажете хай. Е, аз гледам това, не гледам, аз снимам, кажете хай. Хай. Аз не се ебавам, да не си помислям. Афа късам да си пуснем новата на Андрея. Добре. А, как се казваше песента? Строго зарадено. Забране. Виж го, бе! Не вярвам да е стопинг.
Твой FPS е малък. Шорта, минус 27. Чува, защото не те се видят. Андрея, Сусанита. Геме, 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 да. Геме, геме, да. Не бягаме, то е лаги. Не сте, сте. Сите сме лаги. Андреа, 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 Сузанита, пички! Да кажем ли? Удри! Епа, значи до са... в момента играх CSGO. Снимам как няма снимам. Са в момента ще реагирам на новата песен на Сузанитка. Лагавия на бе, лагавия на бе. Не, направо реагирам в момента, докато снимам хич на МЕБ. Реагираш ли? Е, сега след малко, чакай. Ти ми пречиш тука. Ще да... Аре, чисто е, какво чакате? До пета ми? Значи, така, сега реагираме на песента на Сузанита. Бъгави още имаме, да, стана. Слушайте ли сега, имам много време. Така, песента, изгледах точно 51 секунди от тъпият клип. И до тука... Какво? Сета, продължаваме с комента. Значи, виждам само цици, дупета, попрашки и нищо друго. Това лошо ли? Е, бати, не бе, не е лошо, просто то, това за мен е музика, е да си я слушам, не да гледам никакви бата, а си не гледам порно. Аре стига, Некви са се разголили като проститутки покрай един басейн и едни са с гащенца, едни са с бански глупости и ташаци. Аре стигай момче, държа като не мога стрелям като... Сета, сега съм мъртъв, ще реагираме. То ма набиваше. Значи, за нищо не става тази песен, даже аз не мога да разберем тази Сузанита какво прави там. На 14 години покрай какичките. Шорта. В смисъл тя, Сузанитка е на 14 години и се върти покрай какичките. Леле. Лили. Ау. Яре. Како? Еле, не паша. Ау. Пътта Сузанита. Абе, пара не е бе тук. Аре бе, бате, аре, какво става тук, аре си, аз искам да... Не, каква... Гледай, бате, какво е това? Лижат си краката, какво е това? Да си лижат краката. Защо си лижат краката? По-към бисерат на клипа, не са само краката. Холи шит, аре, стига, аре, дроп ми оп. Дължиш ми услуга. Къде си? Верно купи Галил. Аз се отказвам тази игра. Аре, вземи си опа. Бам, ти... Не, ти го взимай, ти го взимай. Ядин би! Ръж би! Ръж бито ми! Три мотонга. Давай, давай. Аре ръжките, аз съм с... Аз съм с АВП, нема да ръжнем. Браво, браво. Ти утли си, ти утли си, ебати но скопа му набих на това. Дай кавашник, някой. Ще дъхна. Опа, браво. Опа, това беше by mistake. Това решил си слушал песната. Има песна тук. Или майко, какво дупе. Ау. Сузанита, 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 дъртко! Едем, бе.
Сега па лицето пошака си личат тия бате поста, бе. Сега се много газо се оближи. Е, бати дупетата. Здравя, бе, лонг. Това се случва в клипа, бара, бе. Арестите, бе. Добре, бе, бе, като пепа, бе. Един е въпрос. Не, умре. Един тунел не си тя е прави. Какво, аре, няма игра. Няма игра. Тунел, ма. Ставаше. На три игра, бе. Сити, три хапа. Абе, сприкваш се да майката. Те са скуна. Е, майка ти ще е бак, так са тъпа, педала. Какво е то беше отбитъл, нямаш как да го чуеш по смъртно и аз го спрех, аре би си майката е много виняй, мен че ти си ретар. Yellow can drop me, okay? Thanks. Can you drop me to AK, please? I'm a good man. I'm a good person. Please drop me. Drop me. Yellow. Ей, Бакук ще ти тепна главата. А, поне един ярд. Двама. Какъв ярд е да играем 1-6? Аз това си оказвам. Смукам си ти. Бате, какво чакате? Умряхте ли, бе? Еми умряхме, ти смукваш си ти, дупето си смукни след малко. Ей, бате, върза ти като на копале. Има един сити. Бъл, бъл, бъл. Умря, умря. Ето къде зад бокса е, слепок. Е, ти си бавно реагираш. Ми 81. Аре, Крисо, ти има на пистолет, бе. Нисно. Ретард. Ей, бе, си, бе. Е, бати бързания, леле, май. Мартовата. О, ето го. Пак обада, брат. Опа, айде, обадани сме вече. Добре, Сузанита, просто от цялата песен, просто изпя едно. Струва ми ти се обладана. Опа, сте даже, аз си говоря, хел е, аз си говоря така. После от си хали боля. След малко. Имам флаш. Къде е? На лонга. Лонга са двамата. Двамата. Аз тя на Б. Ето така, ай така. Позвай. И ти сте струвам да от майка ти и баща ти. На майка ти в дупото. О, е, бебе. Аз съм мога да пея. Аз те обичам да съм обладан от Луцифер и Буда. Ще ви шимах дупето. Скъсане чурбогащите, Сузанита. Дошъл съм да паля табани. Под крака
Не пива ти ли хора? Е, ще му еба майка ти лагна тия педера, си ще му пукам зъби теса. Ей, сега как ще напсувам? Ще ти еба майката и лагавия педал. Да ти еба майката веч. О, значи, така, е това пак ще реагираме на песента на Сузанита. Е, ще да прегира на песента на Сузанита. Така, така. После не дъхва. Само една секунда. Значи, как си пееме с някакъв супер странния глас и от импът сам? Май пичка мина мига, защото яко ми се свива. Така, продължаваме. Май нига си дига блек кока. Ще ти шибам своите цици. Ого, леле човече, гледали ли сте клипчето как Роналдо такова реагира на Сузанита? Да, вика че е курва, бъдеща курва. Малката кифла, каква беше, малката курва, или не знам, не си спомням точно какво беше, може ли да накара дявола да танцува? Омага, аз докато говоря, човек се върти като шугава, парня му убиха. Нищо. Сета. Глей го то ръхик молката, бебате, глей го, бебате. То срами се като те гледам, бе. Аре, ходи го репни в тито, бе. Репни го отзад, бе. Давай. Уф! Господ. Убил си ти на баба ти пишката. И това още се направил. Ама тя, значи ти си излезнал през на баба ти гъза? Аз съм сигурен, че такова тъпо дете като тебе не са го раждали. Мислим, че баща ти е така по случайност и срал кенефа, батко. А пък то пашугавата праня Крис. Става се смей като бакук. Ей, Крисчо! Ми лапнеш топките. Ай, знаеш какво, Аро Мире? Слушай са, влизам днеска в това csgo.com. Депозитам си, тръгам да депозитам там някои неща. И знаеш какво става? Изписа ми нещо си, някаква пълната глупост. Че е мога да депозитна, да съм си... Абе, ми дай бе, глупак! Какво гледаш тунели? Ти са слушалки ли играеш? Или на колонки? Намалил съм си тука звука само заради такова, за да не се чува чак толкова силно като снимам. И пак го чувам, ти не мога го чуеш. Слушаш ни слушалки, си ги набута и бате на мозъка. Ще ти пръсна кофта. Окей, арестието. Райна повече слушане, че тука. Не знам даже как се чува на клипа. Аз съм господ, бих лагави. Ти какъв лагав си? Аре бе, господ, давай, ейс. Прави го. Рейпвай ги. Абе, не релозвай, бе. Давай, кучур кик, верно. Кучур кик. Летарде, телепорт, аре кик. Аре кикви те го ебате. F1. Е, ще ти кажа аз но. Е, са ви е бак майката. Напаш ли?
Даваш ни път? Не. Нищо подобно. Как можеш ти да го направиш? Пранк се. Ма, нига. Ще те шиба в дупе. Един ти сайт. Това неща си когато бърна разба да ви си всеки път там, бе. Ей го пак с SSG-то. Отим към сусед. Боже. Ака ми се, аз съм Али Раза и обича много да папкам лайна. Така, Али Раза. Еса, еса, знаеш какво става? Отивам, ръшкам на флаш. И умираш. Ръскам на флаш с пипи бизона, 64 патрона ще ги напълня и петимата е и се са, бе. Ръска си, ръска. Два на мид, два на мид. Ай, аз са слевкам. Аре да го кихнем е тоя лилавия най-накрая. Не лилавия, а жълтия. Жълт! Заяви го. Жълт, иди нахуй! Давам ми смисъл. Жълта пуля! А какво казах, аз не съм. Заяви го, мей. Кочур кик. Кочур кик. Йело. Покажи се, бе. Йело. Кочур кик. Що съм мисъл? Go-Go Power Rangers! Go-Go Power Rangers! Go-Go Power Rangers! Quetcher kick! Quetcher kick! Quetcher kick! Okay, Quetcher kick! It's A! It's A! It's A! A! Idiot! A! Ей, да ти пръсна кофата, букукта, да се слушаш, ти има следващия път и ще ти набукам зъбите. То се е много тъбе, момче. Гле го, еба ти рахита. Идиот, пребавай се. Сък май дик идиот. Го сейф. Сейф. Your mother is a trash. You're trash. Пусът е въздък и хвърт. Бавка, пусни го от за животя. Не мога, пусни го ти. Пуснете го ви, аз не мога, имам още няколко секунди, па и няма да го пускам, защото ще ме бане за твърде много кихове. Ай, не ми се смееш, ще ти пръсна кофта. Жилти е тук, не си го играе, обаче прави някакъв кихове. Бате ти, ако не спре да ми играят с шибания дигъл, ще ги напръснам всичките в гзъде. Нервия съм много. Гледай, гледай. Лоуър имаш. Монката писал траш. Ай, то с монката да не ме е бокнал. Communication. Право, бе. Може да на синя. Брат, за тебе. Абе, долу за тебе, бе. За тебе, монка. За тебе, бе. Е, тук идват лево. Лево. Идват и лево. Стреляй, бе. Арми, Крис, не го ли видя? Питай! Питай! Ей, Бокук, ако ми тронеш играта, ще ти трона живота. Арми, не го ли видя? Горе ме НАТО, бе, слепок! Горе НАТО! Сейфняка, защото ще ти пръсна кофата. Сейфняка, то, бе!
Сефния, като ти казах, бе! Моля, не дроп. Ти си много ментален, бе! Я му кажете на тоя монката, че е много ментален. Я му кажете, че е ментален, защото ще му пръсна кофта. Флаша, Тона. Аз ще флаша, че ще ти флаша на глупейто, ей, внимавай. Спокойно внимателен. Лога ви, извърваш ми един спеля се. Мил спе се в тунел. Видали го! Шест, пет, осемнайсе, бате, аре стига... Толко много... Защо се ликавя толкова много, бе? Аз се мога да направя един ход скоро. Ярд има. Пазете бомбата ярда, бе. Това е заради Крис. Той е репортед. Unusual freaking shit. Монката протолата, какво ти кажа, моне, бати, говеда това, крова. На помпани като копеле, сега ще направи ейс. Крис, кой му гостилни, бе? Аре сега, какво ако нуб тим, ти си нуб тим, ей бокук. Аре стилни му го, стилни му го. Давай. Е, бати флашовате, се едно ми флашва газо. Сега, ако му се покажеш, ще е големия бокук, бате. Сега ще ти вземе Крис опа и ще те, ще му цапне на тиква и джиджи. Криса. Гъгъ, изи. Джи-джи, изи. Ере, ей ти си пълен редак. Какво не човек, ей ще пръсна кофта. Ей, това беше всичко от нас, пичуй. Аре ще се видим следващия път.